Какво значи като цяло опънат таван? Значи отговарям на вашите често задаваеми въпроси. Вижте за сега какво става въпроса. Грубия таван. Да, малко е бойдисан, малко нещо е оправено. По принцип тук клиента си го утепли, си го изолира. Но като цяло стаята е обзаведена. Виждате ли как става всичкото? Аз сега по периметра накових профила. После опъвам платното. Там има една кука, да може да се закачи полиолея. Специален полиолей, който се закачва за кука. Има основи слагаме, а пък това полиолей с кука. И така е. Няма значение. Има ли обзаведена ли е стаята, не е обзаведена, били ли са стените или какво. Като цяло минимално прах пада, разбира се, ама все пак няма не боя, не мазилки, не шлайфани, нищо. Сега се опъва платното и готово. Чао! По линка в описанието на профила опънати тавани.